Странно е как някои малки неща, може би дори незначителни на пръв поглед, могат напълно да преобърнат живота ни. Преди близо 5 години за пръв път сготвих нещо и колкото и странно и смешно да звучи това, това преобърна живота ми изцяло. Погледнах на храната по изцяло нов начин. Дори не знам какво ме подтикна към това. Може би беше съвкупност от хора, които ми повляха, от събития. Може би готвенето ме открия, не аз с него. И все още намирам нещо магично, нещо много красиво в това как отделните съставки, отделни компоненти се съчетават и изведнъж имаме готов продукт. Смятам, че всеки един човек има право да усети тази магия, да разбере, че всъщност не е невероятно трудно, че не е нещо недостижимо. Да се докоснеш до този свят. Моята кауза е да убедя хората, че храната е нещо наистина важно. Не само за това да сме здрави, но и до голяма степен за това да сме щастливи, тъй като храната има способността да ни събира. Храната има способността да ни прави щастливи.